Здравейте хора, и сега с едно ново видео. Дайте лайк нагоре. Печелим. Още едно ни остава. И хора, вече имаме толкова, вече имаме 63 героя. Това, ето, трите героя са ми, ето, този, Бери, новия и този. И всичките ми са на 10. Абсолютно всичките ми са на 10 ранг, освен този и този. Бери. Над 10. We are very goodbye. Какво? 20 мегабокс. Много си го вземем. За 349 джема. Може да вземем Кроу, ама аз нямам. Имам само 30. Така, първо ще играем тоя с Реко и печелим вече за трети път. И почваме. Тук е новия. Тоя. Добре. Така. Колко, ако искате нови видеа, пишете в коментарите и дайте лайк на това видео. Аз съм добър с Рикова, той не е много опит. Ама само дето имам този пауъра, стар пауъра, му имам. Когато и другите имат този стар пауър. Айде! Ева! Те има 12 или 11. Добре, аре. Така. Те имат 17. Майко, давай, бой! Още един. Ще го тъпне си, бе, брат. Това е така. Много съм нервен, то ще го видя. Брат, като почнем да убивам всички наред, ще види още. Още малко не става до мегабокс и мога да спечелим този брутален скин на Рико. Брутален скин. Айде, давай. Брат, магай за лайк, какво искаш? Бот ли яки от това? Пак съм. Не! Трябва само да стигнем маймуната и след прота на играта. Само маймуната може да отиде. Къде го прот? Аре, бай, като ти бие или... Аре да видим. Отиваме към това, дето е най-добър. Бах ти прот.
Kad mu udara i žuče vikuje. Projko. Sa pretkano otvorena bala. Ако сте играли грани, дори само че без серендрина, защото много ме изнери тая. Един път ме уби и щях да ритна топката, бе, брат. Брат, че тъпа, разкото нещо, бе, ела! Не гара. Абе, и ако ме убиеш тоя затворника, ще направя на пердак. Айде! Айде! Кой си видя? Айде! Айде! Амин! Давай! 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 Ес, бе! Сега! Мегабокс! На 3! Ох, тия звезди. Така. Отиваме сега. Отиваме в мегабокса и човек. Фри. Почваме. Давай. 3, 2, 1. Екс. Колко неща? 10 неща. Ще има скин. Ще има скин. О, свети 5. Свети 5. Скин. Yes. Той е брутален скин. За жалост нямам. Ама човек, брутален скин. Този скин съм искал да го купя. Искам да го купя. О, Джеймс. Може си вземем някакъв скин. Чай да разгледаме. Най-това на Бери, ако има скинове. Има. Ай. Вземем. Ес, човек. Ще цъкаме и Бери. Ще цъкаме. Има някакъв конус на главата. Това е сигурно опи герой. Не съм го пробвал на трети ранг, не само една игра. Или две някъде там. Така, почваме. Ето тук сега. Пробваме се да минем и туи. И човек вече 3. Трябва да станат 10 и не знам дали ще ми стигна 20 дена, защото аз играя през ден Бростър. Защото и сега днеска не е през ден, защото да отделя малко от видеото заради това. Вие, ако искате да играя, пишете долу в коментарите и казвайте, коментирайте. Да играя ли грани? 3. Може екстрим да играя. Аре, бе! 2. Е нормално. Това дори 20 динара. Брат, като ще ме ще нещо стане. Не се занимай с теб, брат. Защото съм бил герой. Но, гледай, тя Макс. Какво се преш? Най-мраза някой да се е кръсил героя на някакъв герой, който иска. Това, например, аз обичам героя Амбър, ама не съм се кръсил на него. Кръсил съм за DJ Пачки. Защото не съм ли DJ Пачки? Съм ли DJ? Те са най. И доста голям брейн. Айде! Бах ти! Са бързи каснени. Как ще бъде да дай то тапа? Видя ли? Вече на 17. Кога са през... Това е някаква шега. Един стар. Бах ти. Айде, първо играем той с кой? Не! Мой трябваше да го видя. Трябваше да видя на той, там дето такова, деца прави той. Човек, той трябваше да такова. О, не!
Сега да разгледаме героите. Трябва да заредят ето и жълто. Ето и. Я. Аре бе, не гари. Не! Това ще ми отбили. Сега спози, че ще убие. Тъй като толкова слаби мод. Като толкова слаби няма проблем. Ай, какво става? Какво стана? Батерията ще ми се прецака. Станало е. Батерията ли ми се прецака? Не сега, човек. Ти са базика. Сега, ако е прецакане точно батерията, точно не е изградено. Аз се гръмна, разбирате, няма да оживея до това. Няма да оживея. Сега първо един ще умре, после другия, нали? Или ще оставим най-силно. Ставахме, бе. Какво стана? Ай, пътеки. Годжила! Какво ти искаш, Вики, но пак не се появя. Защото като аз цепа от бой, ще видиш какво стайли, брат. Ще видиш какво стайли, брат. Бате, злолазици. Чай, че попадах от злолазици. Дела, браге, бягай. Не, бъс е умрял. При нас бъс е умрял, май. Той при нас не беше бъс. Нашият бой не беше бъс. Никой не оцелахме. Значи трябва да. Давай, убивай, давай. Стиго, Ти пак стига си му дал живот. Защото като ти дам един живот за врата ти. Виж. 20 000 кръв. То едно на малко, брат. Според мен има надежда само в пингвина. То 47 кръв. Абе. Ти са базикас, бе. Базикас. То са базикас. То са базикас. Базикас. Сега то ще уби цялата игра, ще види. Yes. Айде. И това беше от мен, хора. На нови срещи и таковете. Пишете нещо в коментарите, дали да игра Баграни. И да, чао!